Ало, братле, къде си, бе? Брат, тук съм, гиткам. Я кажи къде си да дойде да те взема. Брат, тук сега ще ти правят локация, ела и ме доземи. Добре, брат, получих локацията, идвам до 5 минути. Хей, какво става, брат? Нищо, качвай се. Айде, качвам се. Здравейте, младши полицай Георгиев. Документи за проверка, моля. Добре, ето се. Сега ще ви дам, чакайте малко. Ало, брат, подгониха куките и сега съм спрял отзаде в двора ти. Дали ще мога да спа при тебе тази вечер? Окей, сега ще поговорим като се качиш. Айде, чакам те. Мерси, братле, че ме прие. Благодаря за гостоприемството. Сега ще ти разкажа малко по-подробно какво стана. Значи, когато си карам, знаеш, че нашата 34-ка няма номера. И ме спряха куките. Първо им спрях, после избягах и в момента се укривам. Ти пак си ги надробил, брат. Трябва да бягаме от куките. Брат, аз съм замислил един план. Ще можеш ли да ми помогнеш? Какво си измислил пак, бе? Далавера Джио. Значи, слушай сега. Измислил съм много голяма далавера. Значи, сега отиваме, купуваме си баничарка. След това отиваме и почваме да крадем катализатори и ги продаваме. Така ще изкараме адски много пари. Съгласен ли си? Защо не крадем коли и да ги продаваме? Това защо е идея? Брат, аз съм съгласен. Кое според тебе е по-добре? Първо катализатори или коли? Катализатори първо. Окей, айде сега ще легнем, ще спим, пък после утре на сутринта ще помислим да видим и в различни сайтове, да видим за баничарки на какви цени. Брат, полиция има долу! Стой! Какво ще правим сега? Задния вход! Ще избягаме с 34-ката, бързо! Ти ще караш. Брат, къде отидохме, бе? Не знам, братле. Ако искаш, дай паркирай на някой паркинг. Дай да паркираме някъде. Тук е така. Там долу паркинг. Паркирай тук, на това паркингче. Тук, да. Паркирай и утре ще видим. Добро утро. Дай да отидем да разпитаме на бензиностанцията, те може да знаят нещо. Брат, нали ти седя отвънка, но мен ми казаха, че има на 100 км град, посочиха ми на къде е, да те навигирам и да тръгваме натам. Стигнахме, брат. Тук между другото май имаше някакво ресторанче. Ето го. Брат, колко стана часа? Айде да тръгваме.